Да, и още една как. Как е орка? Оки. Орка. Как е оки? Тя беше. Тя орка и тя те си викаш. Ок. Ти коя си ока? Как е орка, кажи? Орка. Ръчкай ги да купат едно DVD и да ви направя касетките на DVD, че аз кой се занимавам с на диско. Те диско, диск свири музика в колата. Yeah. О, дай снимки. Дай снимки на баба, дай. Диска 2 часа, прехвърля касетки, видео. Щом не искаш да се снимаш с мене, дай си ги снимките. Дела се снимам. Ма не ги мачкай, мало пикло. Не ги путай. Не пипай. Не пипай. Смешно, спам. Ей. Я покажи как. Тук съм, тук съм. Покажи ми как. Моня. Дай гледай тук, гледай. Ей, чай, че ме съм чай. Ай, виж дай ми как да я видя. Ало. Ей, я да я видим как. Айде, гледай. Айде, ще те снимам. Айде, след малко. Чакай да им. Я да видя как. Я ми я покажи. Покажи как е лодка. Я да я видим. Я гледай тук. Моня, аз се обърни. Обърни се да покажеш как. Моня, гледай. Гледай. Виж тати. Браво. Къде са другите снимки? Е, да, такива дискови. Те такива изхвърлени. Е, такива дискови се въртат. Ама това видео на диска. Дай ли? Това е други DVD. Значи един диск DVD се записват. Кажи ба нещо, да ги видиш ли без очи? Да. Тати Нани. Тати Нани горе, да, тихо. Ти да знаеш, я спи. Мълчичи. И вие тогава аз съм била на пазара, защо не сте дошли до мен? Мама! Мама, ама кого държи майка ти тук? Кое? Кое? Мани. Дай ли е? Мани. Где го? Где го Моня? Где го Моня? Чуй ли е Моня? Ако С кофата Моня на главата. Мама, му... Мале, мале... Много си голяма, мама. Много си голяма, много си сладка. Казаха да направиш снимки. Да направиш такова. Календар с снимки. Писмо за тебе, майка ти ти писала. Ама тя ми и каза какво ма забравих всичко. И по-добре, че е писала. Аз ти майка ни снимки, ама те не станала. Бе. Той го мързеше, я паркира. И ка снимай. Тя казва, той не става, бе, снимай. И не става. Той не може да се прави така. Тя баба, тя скака. Гледай как. Дай кака да ми я скъснеш. Не. Не, викай здрасти тук, Моня. Викай здрасти. Мама, не. Не, ще ви каза на очо, бе. Мани. Мани. Тук бокално спуеш куди. Я да покажи малко бокс. Я да малко бокс покажи. Дай. Да покажи там бокс. Там му е какво е за. Да? Там какво се показва на той? Ми, екранче, вижда се. Ама сега. Да. Момент. Да. Ай, покажи малко бокс. Ай. Вижте. Виж как се гледаш. Само, че не мога да се бръснем, защото се вижда наобратно. А, може. Ане! Ане, са вика. Ела, Ане, тук ела. Ане. Еде го държи баба Анито. Виж. Къде? Къде го Анито, баба? Къде го Анито? Ще смачкаш снимките. Кажи къде е. Я ги прибереш и ги намачкаш. Еми тя ги иска. Наплюй. Мани, мани. Ани. Мани. Моня.